10 секунди сме. Здравейте хора, сега ще играя Джей Смит. Аз съм Анфир и тук с мен е моят гост. Гост! Гост ли бе? Гост ли ме нарече бе? Бой бе? Моят гост. Какъв гост бе? Нещастник. Лис едно. Абе нещастник, аз не съм ти гост бе. Какъв гост бе? Това е предаването с известни личности на Петър Биес. Не бе, паме се. Да. Не съм гост. Аз съм потребител. Ти си просто фен, бе. Не бе, добре. Не бе, аз съм си такъв от акаунта на Климинейт. Такъв от акаунта. Такъв от акаунта, да крадеш лесно. Кой крада? Железо. Дай да не забравяйте да се абонирате на нас. Това е задължително. Просто... Не, го повторих сигурно 30 пъти да... Да, това е, опитваме се някаква манипулация да ви предложим, обаче зависи. Оли си не ме бати якия тач. Yo, Will! My hand. Hands free. Хенд, бе, не хенд. И от тук, както виждам, Ренгарес 921 Master Race. Това добре ли е? Да, добре. Добре. Харесвам. I like this. Да видим дали ще изтърва миньона и няма да изтърва миньона. А то сам ще ме разбие, нали? Не. Как да? То като стигне утре, братле... Ти принципно си има контра на това. Какво? Имаш по-голям лайфстил. Да, бе, да. В смисъл... Да, бе. Като си пусне утре, братле. А ти като си пуснеш да, бе. Аз съм също късъдин, не, това е лошо вече. Аз това го разбивам, не знам защо. Защото сега на B6 лева. И който не е на AP. Иначе на 6 лева ще ме размаже, нали? Принципно, не знам, зависи. Зависи кога ще го игнатне. Каква джунгла имат? Те имат лиси. То е бърза джунгла. Бързо чисти и гадно ганг. На топ да си дигам втора, нали? Да, бе, да. Yo, Will, my shield. Аз то не му дам да фарми. Така, само така. Ето, гангнаха ме. Как си знаех? Ще умреш ли? Да. Не дай така. Не, няма да умра. Пелнаха. В смисъл не пелнаха, просто имам твърде бързи рефлекс. Добре, бе. Не, брат, аз само като видях, че ли си ни изкача флаш. Трета. В Ренгара мисля, че не нук. Що? Може да каунтър джинг. Може да каунтърне. Аз сега като толкова отвора не имам и сам, бе. Да не се страх. Знаеш какво става? Умира. Ти знаеш какво стана? Какво? Аз убих стая, но ще ми се прави. Като слипо ще ми се прави, ама като съм. Значи, при мен идва да ме ганква Лисина и аз убивам Касадина, нали? Защото... той беше на пълна кръв. И след това и само избягах, без да си използвам дори флаша. Аз това го убих и сега квота му на половината си кръв. Обаче на мен ми трябва бруталезър. Обаче няма пари за бутуши. Това е ганото. Но нищо. Спамим си само ръто и това е. Кой си? Аз то никога не съм заиграл. Хубав герой като Замит. За топ аз... Какво да му направя? Емблемов Вауър ли? Не, трябва да направиш лайфстил. Лайфстил Буистър.
Мога да му направиш Bloodthirster, мога да му направиш Ще му взема Blade of the Ruined King също мога да му направиш. Взема лонгсвор. И така става. Мис. Фиер мис. Добре. И е много вероятно да ти дойде. Знаеш. Оу! Добре, бе! Вие толкова разбихте, бе! Това го видях. Това бях аз с кюто. Това беше много добро. Браво, браво, браво. Просто добро изиграно. Това беше... Той даже си използва флаша. Ти крит ли му наби, бе? Не, това беше просто кюто ми. С... Какво е това кю, бе, брат? Като си пусна портала, нали, и като си пусна кюто. Аз понеже имам и такива руни. В смисъл Armor Penetration. И аз имам Armor И Penetration. отделно имам Armor Penetration. И затова се получи така ОП. Ренджито ми идва, ама... No. Така, W-то ще си го дигнем на 8 лева. Защото искам да имам повече сила в полкването. Добре, бе. Ако един клип... 1 час... Колко ли гигабайта ще ти? Много доста. То ще има ли? Не, ама по-малко. В смисъл... Към 60-70 килобайт, гигабайт. Гледаш ли сега мене как трябва да регистрирам тая? Те ме гангнаха. Пак ли бе? Трябва да вземеш хладове. Ама аз им си измъкнах, смисъл. Те ме правят. Шокинг. Братле, не сами беше възможността да убия Стаян. След малко 6 левел и... Не бе, не се притеснявам. Какво, брат? Няма да те размари. То няма никакъв бърст. Той само не трябва да се дуелираш с него. Виж ли, че става зелен, почваш да бегаш. Аз лесно мога му избегам на това. Ами точно. Аз съм ли... Затова ти казвам, че си ми контра. Аз какъв слов. Абе не съм... Братле, тъпото е, че техния листинг гангва нашия ренджи не е толкова. Мисъл, той ще отбира, че се справи. Сега не бих трябвало да визира Саян. Добре бе, ние сме 7-0, братле. Да, бе. Екстра сме. Дай, не забравяйте да се абонирате. Да, задължително. Не го направите до 2 часа. Може би ще църши света. Да ви гръмна видеокарта. Добре, не искам да ти да не ви гръмна. Просто... Просто се им будим, иначе лошо става. Не искаме да има жертви. Какво толкова ще ви коста? Само едно бутонче. Да. Дали ще ни стигне клипът от тези потребители. Ние все пак сме заслужили да се абонирате за нас. Да. След втора, аз си дигам първа или трета? Май първа. Първа. Братаската джунгла, братле, с трета магия, тя супер много слово, братле. Тя точно за това дигат. И дами и господа, вие видяхте най-тъпият ганг в историята на League of Legends. Фарми. И 2 клипа наведнъж, моля, пукаш да се конвертира. Да.
Мога колкото си искал. Утре сме на даска. Не утре, бе. Други ден. Чакай, днес какво сме? Събота. Как бе? Събота сме. Неделя сме. Абе, събота сме, бе. Ние сме... Абе, то вече е минало 12 часа, бе, брат. Точно. Точно утре... утре сме на даска. Така поставя. Бате, как верно се против, че сме в събота направо. Ти поискафи ли се? Право сърцето ми се. Как ти се сви от нещо, което е хубаво? Братле, утре сме неделя! Точно. Това е гадно. Тоест днес сме неделя. Вече е неделя. Обърках се, да. Рейнджито ни е много добър. Умирал. Ще умра да се. Фък. Ти трябва да си направиш буталеза, между другото. Късно, вече съм почвал. Нищо пак. Абе, ние нямаме тангове. Ренгара. Ренгара, виж какво си бил. Какво? Нищо. Ти като си джунга няма да бил душа, да е. В смисъл, ако не си мастери. Какво си пусна това зелено? Глей! То да! Добре, че минат двама бати нещастниците. Особено Лисина. Лисина, видя ли как ме спаси? Извитали. Ритнаме, ама то ме стънна. Това защото съм много лаком. Браво, бе. Снимай Ренгара как ще го бие то нещастник, моля те. И ето Ренгар. Ей. Добре, ара бе. Давай, момче. Давай. Добре. Точно. Мале как го би това нещастник? Да, бе. Че ме дразни. Той не ме бие, ма нито само му гангва. Упс. Той ще убие. Кулата. А? Кулата ще му убие. Айде. Велито обаче не има зле. Добре, Гани. Началото фелваше при мен, ама.
То ли си... Колко път ще ми дойде? Дай на мен постоянно ми е в братле. Интересно, всичко ми е в смисъл в такъв черно-бял цвят, само това шоп продавача. Гледайте са Лисин, бърза Лисин, по-добре ли ще повери? Не. По Лиси, на който има повече теми, че победи. Ма те тия гейчета знаят футбала. А то сега за какво билдва танк? Някакво... Като идот едно в едно насират много. И то се опитах да го спаса, но те пасат 10 човека ли ще ми влезнат? О, ти си пътник вече. Не съм. Ела. Добре. Аз знам как да им избегам. Идва Сана. Ела стана тук. Сега какво правим? Опа! Питаме се да килнем някой. Опитваме се да ни килнат, брат. Аз се преебах. Не трябваше така да минава. Умрех. Лошото е, че Ренгара ни е с Trinity Force. Какво? Ренгар с Trinity Force. Това е много лошо. На никой герой вече не трябва Trinity Force. Да. Защото е безполезен айтем. Какво? Нищо не те чувам. Може когато играх на Custom Games, викаше, че Шако е безполезен герой. Не. И аз си спомням. Това било доста отдавна. Доста. Това беше още в Nordic and Thieves. Време, че попутаме като води. Добре бе, работните и бота. Ма той сега Шако е безполезен. А? Той сега Шако е безполезен. Има много хора добри си Ма Шако. те го нърфнаха. Нърфнаха го много здраво. Много хора го играят. В момента никой не играе. Играха го преди това. Преди сезон 3 да започне. Защото беше ОП наистина. Те пак ще го бъфнат. Не. Той беше най-нагия герой от Лис. Спомняш кога Джаксин на бокса му беше по 10 минути по колко? Да, дето си играеше АП Шако. Мале, да бе, толкова прави тука.
И аз се горитна към вас. Няма да го горитна. То го пил стилно сред никта. Ама аз добре ли се чувам, бе? Да, бе. Той явно някакъв само... Аз съм самоубиец, а не той. Лук съм и ми играе обаче. Оф, този филм. Какво? Този фейл. Да Black River да му направя, нали? Да. И на ранкер финали гол трети. В смисъл аз паднах от него. А, Ма не съм си дигал скоро. мога да направиш квадра, давай. Да, бак е в YouTube, няма. Тъпаш. Виж го Ренгара, виж ги ти двамата. Можеш да направиш квадра, ама. Нищо. Мативен филос. Тази Тристана не ми харесва. Ево за къседин. Аз ще умра. Видели как го правя? Няма да вземаш си. Бати нещастник. То тук от някъде трябва. Бати, Що мене, бе? Ега ти букуха сериозно ти казвам. Що мене ме такова? Този епизод мисля, че ще е доста скучен. Според теб ще е скучен ли? Не знам. Дай, не забравяйте да се абонирате. Най-важното. Ако не се абонирате, следващите 10 години ще ви е като омагиосен кръг. Ще правите само ние същи неща. Да цъкате ли? Не. После. Ето 10 години да цъкаш лига... Shadow Defense играе ли лига, бе? Не знам. Преди си бяхте голема партия. Що? Не знам, цъкате ранкет, май. Не. Бате, писна ми по 10 човека. Писна ми просто. Стана нуб. Аро, бего, бе. Давай. Ума гъбе. Той е луд. Узнали го Кейла? Да. То Ренгара принципно Фрозен мали правилно се вземе.
Тристаната разбра. Какво разбра? Не разбра, тъпе. Какво? Да. Порти се, ме. Къде ме е герой? Бъртле, не трябваше да се връщаш, аз чакай да се порта на тебе, това народ какво да направи. Не съм го направил. Добре, тази игра ще я се губим. Много финфайт ми бил. Нищо моя. Но ти се чува това в Фейсбук, бе. Шо, бе? Много силно. Колко е часа, бе? 2 без 15. Касадино 49 фама. Касадино 49 фама. Мислиш, не знам, що така. О, как стилнаха бъфа. Абе ти вчера в колко часа си легнала? 4 май. Какво пари? И какво да правя? Така? Не сам. И какво пари друго? И гледах телевизията. Чак 30 минути. Аз телевизията кога не съм пускал. И аз не би я бях пускал да не. Откакто спряха под прикритие от тогава. Да, и аз горе-долу тогава. И вчера си гледал? Говоря ти за вчера, кога не я бях пускал. Сега ще дойдат. Какво ще ми долу кътички само? Ти понеделник ще ходиш ли на Даско, като гледам как кашляш? Абе, те верно ми дойдоха, бе. И аз какво ти казвам? Ти понеделник ще ходиш ли на Даско? Много ясно. Дали си болен? Не. То Ренгъра не бива танк, той е тъп. Сега тук само танк бива. Ела. Ама, те имат лар тука. Виждам. Сега ще дойде Касадина. И мяра да го изнесем. Той ще убие. Не. Да му пие. Чакай, че да се фидна от теми. Да, аз па да се фидна, да се регенна. Ма тази Тристаната това е спрела. Той ще ми даде кръв, бе. Та игра ще е доста трудна. Даже имаме супер големия шанс да загубим. Ето аз си умирам отново. Добре, че си използвах лута. След Black River, какво му направя? Sunfire. И аз това ще му направя сам. И какво аз ще танквам? Трябва да не умираме толкова. Това не го преценя.
магия, конкуренция има. Доста. Те са две магии. О, Рито. Супер. Аз го слонах, ама не мога да плай на слова. Интересно защо. Нацепи го, браво. И се ли цепиш? И с двете, бе. Просто ги съединявам. Не ми трябва да си им бъв. Ей. Кастадина, много гаден братле с този силенс. Силенс. Като си го пуша братле, много е да отиде с един час. Аз ще бутна... Не, те са ще ми дойдат. Добре. Ей ги. Веднага. И тя наши... Май ще умра. Oh my god. То става много бързо, бе. Oh my god. Те го си решил да... Биват. Брат, не искам да загуба. Ти си ги хранил. What the fuck? От кога са Джейс? Ще му... What the fuck? От кога с Джейс мога да дигам 4 пъти лута, бе? Верно ли? Или просто ми се привижда. Абе, играй бе, братле! Абе, ти си... Не, бе, ладно ми нещо. Това беше бак и грешка. Няма такава. Не го направя. Даже не стигна.
Аре, бе. System Fire Warmo. Абе. Да, бе, да. Абе, братле. Che sta Baron? Ma tu io mi guardo. Техният отбор имат страшно добър тимплей, а ние няма нищо. Добре, някакъв шилд. Как бе, братля, аз съм толкова далече? Да. И сега ще ми избяга. Аз трябва да правя армонг. Значи. Моля? Да, братле! О, бата, трябва да бутат инхибатор само. Гледай ги, бе, бутнете инхибатор и бягайте, бе. И сега нищо няма да направят. Дори Сана ще ги изнесе. Гледаш ли ги? Не. Добре, бе, изнесва малко бутат инхибатор. Да ти еба майката, бе! И само е заради тази простейшия репорта. Това клип е много скучен, да можеш да сложиш музика. Я го питай си правите едно в едно, бе. Абе ти нормално си. Едно в едно с този машиляк. Дето си взимат тимите просто. Аз си репортна целият отбор без тея. Абе ти какво на толкова личи, моля да сложиш музика. Сигурно. Тук стана доста скучен. Ако ти се занимава... Аре бе, това тук, бе. Ренград дори няма съм фер. Верно ли, бе? Да. На него не е много му трябва. И слонах я, ама...
Е. Ще разпитам тук. Искам да ги бутам. Няма. Тя ми ширно то. Трябва бутаме. Ама сега стана, ще дойде, ще стана опасно, ще ми. Ела към мен! Елате. Ще ги я изтанка. Гледай ги тия смутен отбор. Сега ще умрем. Ягоски и оранж. Пробай, про. Да, утнаха Хейла, дето... Това ти файтите за това. Това така мисля. Офаре стига, бе. Значи та има най-гадните. Да, много ясно. Аре бе, Тристанова е. И аз вече 10 умиране. Толкова, че ти станеш 100 гигабайта. След няма да те спичам ти да говори. Да, боя. Последните мисля да ми е Guardian Angel, а? Абе! Конфир! Не знам. Аре! Касадина! Мале, гледай ги на по колко кръв са, бе! Бате, 100% си познахме всичките хора на върху то... И аз си използвам даже. И аз се го използвах докато беше в него дълго. Ама съм Джойс. Аре да ги бутам, защото всяко момент има някакъв шанс.
Аре, бутаме тако. Бутайте, бе! Вие си гоните прага. Бати идиотите. Я си бутаме и пука. Бати то. Петко на стара. Аре, бутайте. Добре, хора, това беше всичко от нас. Image. Доста скучен клип, но win. Чао.